Къде си, брат? Ало, тук съм. Идвай! Престрелка съм тук с някакъв. Спикарти. Карти, брат! Не на тебе, бе! Добре, ари, идвай! Окей, идвам. След 1 час. Чакам та. Ало? Ало? Тук ли си, бе? А, ето. Да приберем малко тога. Защо играх карти? Тук ти. Играх ли го тоя? Ох, Рейшо. Що ми дойде, бе? Нека сяха, става така ми. Изиграх ми та. Яс! Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре и пишете предизвикателства отдолу.